С други думи, няма да има пенсионер, който да се е вакцинирал напълно, който да не получи тази добавка. Програмата я отваряме от началото на януари до 30 юни. Надеждата ни е и сметките са ни, че ако успеем в месец януари или ранен месец февруари да вакцинираме 300 000 от нашите съграждани над 65 години, това би трябвало да облекчи и възможността за запълване на болниците в следващата COVID вълна с един много осезаем процент. Така че това, което ще направим, говорим с в момента и се радвам, че моите колеги са тук с мен, всичките GP-та и лекари да информират своите пациенти, че вече статистиката за COVID ваксините я прави една от най-ниско рисковите ваксини. Когато имаме над 3 милиарда и половина хора вакцинирани по света, данните са достатъчно убедителни, че реално това е най-добрият начин в този момент за защита срещу пандемията.